Здравейте на всички, които гледате. Аз съм Пръско Пен. И днес сме с писалко Пен и легото ми. Приписвам от Google Продакт. Да. Ние си пишем сега един проект по английски. Това картон аз ще рисувам. Каквото той пише, нали мебели, дали има нещо, ала-бала. Тъй, къде учи? Ето, тук са въпросите. Трябва да отговорим на тях. И какво правим днеска? Тук не бе. Ами, просто искаме да видите как се подготвяме с Baby Master, с Gamer BG 25. Baby Master няма да е. И сега може да направим още един клип и знам за какво ще е. Как? Иначе в стаята ми и аз вагоня. Упс. Що? Аз се пробвах да го направя. Ами, хора... Не трябва да кажа къде са. Ами, едно това го пропускаме. Това го пропускаме. Направо. Ето. Тя го пропускаме. Тя би гота компютър. Ама, много мож с 3 екрана, 35 инча, брат. И са предател. И това е нашия анонимен човек. Деца казва... Гошо да бутай ми бюрото. Да!